Добро утро! Епизод номер 806 на сутрешното предаване за менеджери. Аз съм Боян Петров, а темата за тази сутрин е асфалтова осъзнатост. Има ни в годината, когато пътищата са буквално като шахматни дъски отлети асфалт. В подобни дни на таблото на колата ми излиза едно предупредително съобщение опасност от поледица. Това се случва или веднага след като запаля двигателя, или ако не толкова студено, влезна в зона, където има сенки и температурата на определен част от пътя е по-заледена. И когато го видя това съобщение опасност от поледица, естествено, инстинктивно намалявам скоростта, търся откъсъчните парчета асфалт по пътя. С други думи, карам по различен начин. Дори по пътищата, по които съм преминал многократно преди това. И реално съзнато търся стабилния асфалт вместо заледените участъци. По какъв начин този пример се отнася към работата с хора във вашите екипи? Ще има дни, в които ще имате ледени участъци в срещите си. Ледени участъци, естествено в кавички. Такива, които може да доведат до подхлъзване и преобръщане. И вместо увеличаване на скоростта, в тези случаи има смисъл от забавяне. Осъзнато виждане на асфалта има нужда от осъзнато виждане на стабилните неща. Т.е. асфалта като метафора за нещата, които ви осигуряват сигурност и стабилност. И този асфалт включва целите, които ви обединяват, нещата, които сте постигнали до сега заедно. И не на последно място, отчитането на приноса на другия за общото придвижване към целта. Така че, скъпи слушатели, в рамките на още на днешния ден ще ви поканя осъзнато да търсите асфалта, тези стабилни моменти или неща в вашите срещи и разговори, върху които да стъпите тогава, когато има леко подхлъзване или усещате, че нещата не отиват в посоката, в която би трябвало да отиват. Така че пожелавам ви нека да обявим днешния ден денят на асфалтовата осъзнатост, т.е. търсенето на стабилните неща, нещата, които ви обединяват и създават сигурност с хората, с които работите. Това беше за днес. Хубав ден ви пожелавам и до скоро!